Mineplex.com. Сега бързо ще играем само 2 епизода, защото епизодите са много кратки, иначе не ми даде да ги гледате. Затова беше Иванка задушаваща връчване. И така, почваме. Давай по-бързо, зареждайте. 10 секунди. Секунди. Може ли да запиша? Идаме сюда. Влезнахме в Mineplex. Ще му го да, така странно. Така панталонка и джин. Имам някаква блоня. Аз пък блоня, оръжия. До утра поне да имам. Виж самолет по-тихо? Слушай, виж. Дай да го направим. Дай капач. Някакви бълчета. Виждам на друга къмка, ще ходим. Тук нямам оръжие. Браво. Дай да го направим. Чакай. Да си къмани. Да го подържа по-здравичко. Май! Останали! Им да ми господа, това беше всичко за първият клип. Малкото, как ма стресна, колко бързо те убиват. Представете ли си? Аз докато се усета, се го коня, айде пак бързо да влизаме. Диди, флопай. И още малко влизам. Помагежи, ти убия. Ще на Mineplex да видиш. Ти ще плати паш. Мети. Ти. Къде е баба морячето? Донеси морячето. Къде е? Значи? Къде е морячето? Дай го. Дай морячето е там. Тръгна. Дай баба морячето. Шмукща. Таблет. Дай баба. Дай морячето. Дай да го пуснем. Ай, пусни го. Пусни го. Тани. Ку-ку! Дай да сложим панталките, баба. Вот. Где са наложиш панталки? Нищо не спомня, никой не падна. Добре се стояли. Се си стоят. А не. Нищо.
О! 4 дърво и... имал съм каблистон. Много си тъпчък. Айде, дами и господа, всичко свърши. Ама програма още един, искате ли? Надявам се, че да... Да, тива нямам тук нещо. Няма страшно всичко е така. Бог ми дава по 10 цента на ден. И айде. Остана, слабя. Айде, почваме. Бързо. 2 секунди. Да фаня капан и няма се има. Дай ми батериите. Мога да скочвам. Мога да закоча стане. Стрелях се да видим какво ще стане. Я бъда тиране! Какво стане? Вървам. Айде едно. Готово. И на мен 10 секунди. Остров ли съм? Добре. И на мен не е такъв като на Илия. Или Янков. Почва видео да го пумпам. То почва веднага. На брадвичка, така тръгвате. Това не оставиш, това не го оставиш. Това. Брадвичката има златна супер. Давай. Ти ми ли към него? Поискаш? Си имам коиза. Короче това. То пък вече ще строим. Та пресиве. Тъпчо. Да ме... Падаш. Йона. Поди, падна. Много съвреч. Все пак е много бутна. Долу е мината, бе. Моля там долу е мината. Точно добрах мината си. Сигурно не. Долу е. А не, долу е. Просто се качва. Добре, сбегай. Малко как му цели помпи. Сице, моля така му помпи. Не може. Пак ти е долу. Виж? Изкри лампичката си. Багай. Ще не бега, ти дебил. Да ми се далеко се ударим падне. То се връща. Он знам, че ще си го убие. Знам, че го бутнах. Падаш. Гашне. Падаш. Как кашляш? Дай да рвам. Как кашляш? Апа. Как кашляш? Кашляш, не
това беше от този епизод. Надявам се да ви... Аз бях Дидо. Приятни почивки. Да погледнем малко. Надявам се, това е някаква пушка. Моите. Отофрим някой днес. И това беше всичко този. Айде, чао.